Уважаеми зрители, сега е време да чуем следващият гост в днешното издание на Иденашенската музика. Това е младият и прекрасен виртуозен гадолар Мартин Владимиров. Младият и виртуозен гадолар Мартин Владимиров, гост в Иденашенската музика. Първо, добре дошъл. Благодаря, добре заварил. С първия самостоятелен твой албум "Пътят към гадулката". Сега ще го покажа на нашите зрители. През това време ми кажи, какъв беше твоя път към гадулката? Как започна? Ами, от 6 годишен започна моя път към гадулката
И така беше доста стръмен, доста труден до сега, както съм на 24 години. И това ми беше всъщност идеята да кръстя албума "Пътят към гадулката". Казваш стръмен и труден, защо? Колебал си се? Или? Не, но доста препятствия имаше, музикални, чисто човешки също. На това дали да продължа напред със същия устрем и със същата амбиция. Кое те мотивира обаче все пак да продължи, за да стигнеш до тук? И дай Боже, още много музика за напред, разбира се. Мотивираме музиката и гадулката. Добре, твоите учители, твоите преподаватели, кои бяха в началото? Всъщност, кой ти даде гадулката в ръце и ти каза, искаш ли да пробваш? Предполагам, че е било така. Да, така беше. На 6 години започнах. Първият ми учител беше Ангел Добрев. И после в музикалното училище бях при Бисер Соколов. После Христина Беля беше мой преподавател в музикалната академия. Мисля, че е редно да спомена всички учители, от които съм се учил, които не са ми били директни учители. Това са хора като Атанас Вълчев, хора като Ангел Гаджев, който дойде специално от Америка за днешното предаване да ме подкрепи. И още много изпълнители има. Янко Петров, Пейо Пеев също може да кажем, които съм взел малко или много от всеки един. И... На принципа занаят се краде. Абсолютно. Особено в музиката. Понеже тръгна да казваш кои твои колеги са тук, те са твоите колеги от Оркестър за народна музика. Нека да кажем с кой днес ще представиш част от музикалните изпълнения в албума. Спомена. Ангел Гаджев. Така. Споменах вече. Ангел Димитров. Салиф Али. С тях ще представим една пиеса "Сватбарско хоро", тя е на Ангел Гаджев, музиката. И съм много щастлив, че така имах възможност да запишем тази пиеса в моя албум. Другите хора, които ме подкрепиха днес, са Петър Милонов, Ангел Недялко Недялков, които също така дойдоха заради мен и ме уважиха днес. Ще си поговорим за това как твоите преподаватели вече са ти колеги или по-скоро ти си колега, техен колега в Оркестъра за народна музика след малко. Но преди това ми кажи, днес младите хора намират ли път към гадулката? Към този старинен инструмент? Има ли достатъчен интерес, но те моля да бъдеш искрен? Да, ще бъда откровен и искрен. Гадулката сам по себе си е изключително труден инструмент. Така е, защото той е само с гриф, той няма пракчета. Да, няма позиции и трябва да имаш така добър слух, за да можеш да свириш вярно. Години си изискват, за да го овладееш и пак не стига един живот, за да овладееш този инструмент. Много труден инструмент. Откровен съм, че няма много интерес от младите и мои връстници, и по-малки от мен към този инструмент. Такива са и моите впечатления, че като че ли така има леко криза, да го кажем. Изобщо интереса към традиционните български фолклорни инструменти. Дори сме си говорили с всички вас, музикантите от Оркестъра за народна музика, че все по-малко хора идват, проявяват интерес. Трябва да си овладява инструмента, да свириш добре. Много трудно може да се провокира интереса. Дано това се промени. За Христина Белева и за Бисер Соколов, които са твои колеги, ще поговорим за малко, когато стане въпрос за Оркестъра за народна музика. Връщам те малко назад, обаче към школата на Атанас Вълчев. Този, може би, така корифей в инструменталната гадулкова музика, използвам нарочно този термин, един безспорно талантлив човек. Успя ли от него, всъщност познаваше ли го? За съжаление, не можах да се запозная с него лично. Тъкмо бях на 10 години, когато той почина. Но пък Христина е негов ученик и може би е предала всичко. Христина, Ангел Гаджев също са били с него, попили са от неговото творчество и аз съм щастлив, че чрез тях успявам аз да попия също от него. Всъщност той е един от моите идоли, първия идол. Аз за първи път си спомням, като видях той как свири, Атанас Вълчев,
И аз просто онемях и си казах, това е гадулката, така трябва да се свири. Но не се отказа. Не се, напротив, това ме амбицира много повече и после вече тръгнах и към стила на Ангел Гаджев, Георги Петров и гледам да комбинирам тези стилове от старите майстори и да сложа нещо свое и така да открия себе си в това изкуство. Да, гадулката наистина е много труден инструмент. Добре, попадна в Оркестъра за народна музика. Ти си вече част от този елитен български състав, Оркестъра за народна музика на Българското национално радио. Какво ти дава работата там? Тя е различна. Там вече е ансамблово. Там индивидуалността е важна, но все пак трябва да е съобразена и в синхрон с всички останали музиканти. Абсолютно. Според мен там се изискват едни комбинирани качества от един музикант. Т.е. не трябва да бъдеш само солист. Трябва да умееш да работиш в оркестър и да работиш с хора, което е много важно, защото ние всеки ден се виждаме и свирим различни неща. И първо, ако като хора така имаме някакви дразги и помежду си, няма да ни се получи и музиката. И според мен това беше и предизвикателство за мен също, тъй като аз влезнах на... колко години бях тогава? На 20 години. На 20 години влезнах в оркестъра и това беше предизвикателство за мен. Притесняваше ли се от това, че заставаш до Христина Белева и Бисер? Отново ги повтарям тях двамата, защото ти ги спомена като твои преподаватели във времето. Имаше известна доза притеснение, разбира се. Аз влезнах на местото на Ангел Добрев. Той се пенсионира тогава и аз на негово място влезнах. Имаше известна доза притеснение, но не чак толкова, защото преди това се познавах с почти всички, с 90% от оркестъра, по изяви извън частни изяви. Те знаят как ти си свирил, явно са... И това така ми даваше доза успокоение. И така почнах в оркестъра. Какви са твоите творчески предизвикателства? Имам предвид, какво може да те провокира да създадеш свое произведение? Тези, които представяш, са така по мотиви и от Атанас Вълчев, и от Ангел, и от много други музиканти. Все пак, кое те предизвиква да направиш музика? Ти каза, стремиш се да запазиш гадулковия стил, стария стил, старата мелодичност и да дадеш нещо свое. Но кое те провокира? Специално за албума, ако трябва да говоря, за пътят към гадулката, там идеята ми беше, той така, и за това се казва така албума, идеята ми беше да представя моя път към гадулката до момента. Това с кои музиканти съм свирил, от кои съм се учил, всички тях да ги събера вътре. И това беше моята провокация към изпълненията, да има от всеки един стил вътре, от който съм се учил, от Атанас Вълчев, Янко Петров, Ангел Гаджев, Георги Петров също, да има от всеки един стил вътре и съм добавил и мои приоми или идеи, може да ги наречем вътре, така че да се получи един албум, наречен Пътят към гадулката. Аз вярвам, че твоя път към гадулката ще бъде много дълъг и че тепърва ще покаже своите импровизаторски възможности, своите различни провокации. Дай Боже, след време друг млад гадулар да каже, аз съм се учил от теб. Нали? Дай Боже, живи и здрави да сме само. Добре, сега предстои, понеже говорихме за Атанас Вълчев, сега предстои да чуем едно твое изпълнение именно по музика на Атанас Вълчев и това са шопски мелодии. Мартин Владимиров.
Сега предстои да чуем едно много интересно изпълнение, което Мартин Владимиров е нарекал мотиви 7/8. Днешното издание на Иде Нашинската музика ще завърши с сватбарско хоро, изпълнено от Мартин Владимиров. Музиката е на Ангел Гаджев, а ние с вас ще се видим следващата събота. Слушайте хубава българска народна музика. Довиждане! До скоро!